Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешния епизод на TikTok. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте в канала, не забравяйте да се абонирате, като се включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Също така може да използвате промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в Озон.bg. И да не забравяйте, че утре вечер от 18.00 съм на жива в Facebook страницата ми, към която линк ще може да откриете долу в описанието. И още нещо, имам един драфт, който подготвям, но тъй като ми липсват още само няколко неща, все още не съм го публикувал, така че съвсем скоро може да очаквате и 10-то видео в профила ми в TikTok. А сега се надявам да попадем на интересни неща, защото съм спал само 5 часа и нямам никакво настроение, така че надявам се да се развеселим. Гледаме новините на BTV, за да чуем малко повече за земетресението, което разтърси Югозападна България навръх Нова година. Бе, дома на терасата и слушам лабадуба, лабадуба и аз викам боже, дали се урова дървата зад къщата и влизам вътре и моя мач вики, аз ти знаеш всичко се тресе, вика има земетресение. Е, много ясно, че има земетресение. Майко мило. Що он прави? Лабадуба, лабадуба. Е, Марачко, може пък да не е било земетресението, защото съседката каза, че звучало малко по-различно. Яла че. Малко на печката така и прави. Ама това звучало от пета степен. А първата жена го усетила като четвърта. Лабадуба, лабадуба. Гледаме новините на BTV. Определено обаче и на двете не им се получи звука, който се опитаха да имитират от земетресението. Ей, гадината мръсна! Пак е пил тук от служебния алкохол. Аз го отбелязвам. Ще го фана той, ще му взема от надницата. Аз и 13-та заплата няма му дам. Оле, аз и 13-та няма да му дам направо. Руския стандарт. Попиш на него. Ракия. Ма тук. Ракия? Да. Жена да пие ракия. Как да пускате едва ще да пиеш ракия по дискотеки? Баща ми пие с мен ракия. Ааа, ей, ти се жена ми. Какво пиеш на? Един въпрос към момичетата, които пият. Какъв алкохол предпочитате? Защото съм почти сигурен, че ще са много малко тези, които изобщо са пробвали ракия. Само аз ли съм си правил експеримента да извикам? Ей, парцал! И половината момичета да се обърнат. Само аз ли съм си правил експеримента да извикам? Той трябва да го пробваме, ама не аз, че ще умре от срам. Всеки ден ли пиете? Всеки ден, не всеки ден. Да. Нежно, да, малко. Всеки ден ли пиете? Всеки ден, не всеки. Защо днес попадам на толкова много клипчета с алкохол? Феновете започват да влизат на стадиона и да взимат своите места. Извинявам се. О, не! Какво прекъсване само! Когато просто не е твоя ден, няма да видим какво ще стане. Ще изпусне на празна врата ли? Вкара го! О, не! Точно на такова нещо съм ставал свидетел, защото в България повечето стадиони не са в добро състояние и особено за по-малките, когато не става дума за мъжки отбор, играят на някакви подобни терени. Дори не само един път, ами не знам колко пъти се случва и така топката да се спре в кал. Или другото, което е да не можеш изобщо ти да потеглиш от кал. Жена, стягай се, че те загубих на покер. Айде! Не знам, направо ми се реве, не ми се говори. За малко и да заложа заплатата, добре, че се спрях на време. Как може така, да? Том е само жената. Жена. Това е Димител. Най-левия педал. Долен ляв педал. Не дай така ми говори, че се обиждам. Така? С този крак се работи винаги само с него с левия педал. Този крак не натиска други педали. Средният педал... Върти, ключ, няма да го завърта. Няма да въртиш, но средният педал се работи с десния крак. Той е педал на спирачка. И най-десният педал е педал на гъста. О, педал, се като кажеш така ми се обръща всичко. Да, педал си е педал. Най-левият педал. Не дай... Ти лижеш ли? Не, никога. Защо? Трябва да съм ходил с нея поне една година, за да я докосне. Да, бе, да, тя пък ще те издържи една година без да лижиш. Айде. А ти лижиш ли? Не ми харесва. Защо? Еми, по-добре на мен, ами духа. Да. Ти духа на теб, а ти на нея. Да, не е секс. Съгласна съм с теб, обаче секс без лизане същото. Това не надо да го коментирам. Кръстина на 36 години преди дни завършва своята 28-ма бременност. 28-ма бременност? Че тази жена напускала ли е изобщо родилното? Моля! Остави как викат на майката. Странно ми е как викат на децата. Кръстина трудно си спомня имената на всичките си деца. Дафинка, Калина, Митко, Иван. Не мога да ги спомня всичките деца.
Нима да ги кажа всичките. Според мен, каквото и име да каже, все ще нацели някое. А, не оставя без думи. На 36. И колко каза 28? Завършва своята 28-ма бреме. Тази от 8 годишна ли е почнала да ражда, моля? Не точно на 8, ама някъде около 11-12 годишна. Тази армия ли си подготвя, какво прави? Така, добре ли се затваря? А, да видите болката от затварянето на колите. Така, добре ли? А, ще си знаете. Крем здраве, баба! Аз чупих си ръката! Хайде го намажим с крем здраве, баба! Бръкнаха ми в окото! Е, сега ще помачете ми, ще му мине. Лекува всичко! Лекарите ми дават само 3 месеца живот. Дай да го намажим, баба, с крем здраве. Благодаря. Това видео заслужава доста повече от 54 000 лайка. Дата здравейте! Дата когато се обадя по време на час. Желая ви лек ден. Здравейте, желая ви лек ден. Пишко малък, жените са много сложно нещо. Жената е като вселена. Жената е като... Като какво друго? Голф двойка, разбираш? Трябва си грижи за нея така. Трябва редово да изменеш маслото, антифриза. Защото ако ни уйди, да наливаш... Ще намери някой друг да изчука ламарините. Нали? Че виж какво малък. Жените са... То детето още гадже не е имало, ама той човека да му каже. Плаших се много. Не знам откъде го докара. Много голямо беше, като сабия нещо. Ще скарвам и кърчервата. И аз се оплаших и стоя. Той вика, виж какво ще се случва, вика с вас тази вечер и така стана. Оплаших се много. Не знам откъде го докара. Много голям. Само се чудя за това, което си мисля ли говори или за нещо друго, защото изобщо не разбрах. Добре, някой може ли да ми обясни едно нещо? Едно нещо! Как някой постоянно ти отваря и ти гледа сторито? Обаче не му остава време да се види съобщенията, където си му писал. Да, бе, Дамяне, съобщенията ми, човек! И му казва. Срещал съм такива хора. Всъщност понякога и аз го правя, но това е когато нямам изобщо настроение и предпочитам просто да не пиша и така безцелно си премятам сторитата. Аз се виждам като жена, която е спряла да мисли, да ви кажа честно, защото мисленето води до много неща. Мисленето води до много нещастие. Това трябва да се го запиша някъде като поговорка. Една жена, която да ни споменавам името от Перник е. Илонка се казва. Да ни споменав името, да, ама го каза. Браво, гениално. И какво вършиш ти по интернет, моето момче? Палуваш ли? Много. Аз само това правя. Само това правиш? Да. Палуваш в интернет? Само това правя. В някакви конкретни сайтове ли влизаш или... Във всичките. Навсякъде? Да. И ги подпъкваш здраво? Всичките... Под ножа? До дупка. О, Боже! Ставам, хапвам и почвам. Не се ли уморяваш? Няма, от умора няма. Добре. И какво? Човека си ги пука в интернет. Бате, защо, бе? Цяло но си писал домашно на тази госпожа, че пише 3. Да ти шивам живота, да ти шивам! А, не. Аз, прибирайки се с 2 дюнера в проливен дъжд. Супер, Ганю! Когато не си сходи на училище, но измислиш оправдание. Ми щупи кокалите. Ама сигурно! Хай, та умря! Почва да лази! О, помощ! О, помощ! Това е най-жалкият опит за викане на помощ. Който съм виждал. Да се отида от този свят, поне да си хапна. Ох, не виждам вече, ослепях. Студени топли вълни, ами е рано. Супер, Ганю! То бива да е фалшиво, ама толкова некадърно направено, че
Ми хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Отново да напомня, че днес или утре ще кача ново видео в TikTok, така че може да ме последвате, ако не сте го направили. Това видео ще бъде свързано с едно раздаване, което правя в Instagram профилът ми, така че също и него може да го проверите. Ако епизодът ви е харесал, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!